въпроса преди нами. Тук сме една малка група хора, но тези хора сме достатъчно, запомнете, ние тук, които сме като българи, сме достатъчно за първата искра. Ние първата искра, която в момента сме разпалили с това, което правим в момента, тази искра трябва да я продължим. Тази искра трябва да продължи, докато българските политици, които управляват във властта, се научат, че имат само една задача — да свалят колониалния капитализъм. Така както го правят в Унгария, така както го правят в Словакия, така както го правят в Финландия и в много западни държави. Ние нищо лошо не искаме срещу никой. И така, предаването на Петър Волгин, деконструкция, ние само ще настояваме, ще създадем организация и ще настояваме да бъде възстановено, а искаме във всяка телевизия, във всяка медия да има минимум по едно такова истинско предаване от истински журналисти, които да казват истината за България. Да живее България и българският народ!